So I just got an email I didn't expect. I have officially been banned from traveling to the United Kingdom. I'm not allowed to enter the country because the UK government under Keir Starmer deems my presence in the UK, and I quote, not conducive to the public good. I don't know what that means. Since when is being conducive to the public good? Тя не знаела какво значи това. Не знаела защо не я пускат в Обединеното кралство. Ами много просто. Поради 3 причини. Първо, защото си бяла. Обединеното кралство не допуска бели хора. Допуска африканци, допуска азиатци, допуска всякакви други, но не допуска бели хора. Второто нещо, ти си християнка. Много сериозен проблем е това. В Обединеното кралство може да си мюсюлманин, може да си будист, може да си какъвто искаш. Само не е християнин, това е много сериозен проблем. Третото, най-сериозно нещо, заради което не те пускат в Съединените щати. Ти говориш против Кир Стармър. Сър Кир Стармър, извинявай. Министър-председателя на Англия. Англия е фашистка държава. Там, както се вижда за коментари в социалните мрежи, арестуват, и това не го казвам аз, статистиката беше дадена от Илон Мъск. Освен това, очевидно е, че заради коментари в социалните мрежи не допускат и на територията на страната. Така стоят нещата. Като няма демокрация, общо взето нещата се израждат до автокрация. Така че свиквайте, остава само единствено да стискаме палци на Томи Робинсън да изрине тази обединена кочина в Обединеното кралство.